сега при мен в студиото е Калин Тодоров. Добре дошли. Добре, радвам се да ви видя, господин Тодоров. Много ми е приятно. Отдавна не сме се виждали. Но поредицата Завеси продължава. Петата поредна книга Завесата падна. Но в края на краища след спектакъла винаги има и неща, които продължават. Затова ще говорим след малко какво да очакваме от новия спектакъл и как ще продължи по-нататък тази поредица. Днес излязоха нови мерки за борба с коронавируса, които ни ограничават доста. Какво ще кажете вие по този повод? Не станаха ли много стресиращите моменти? Ами вижте, аз общо взето смятам, че борбата с пандемията от самото начало до сега се води изключително хаотично, изключително е подчинена не толкова на грижата за здравето на хората и за прекратяване на пандемията, колкото тя преследва чисто политически, икономически и всякакви други мерки, всякакви други цели. И ние си спомняме началото, когато още имаше двама-трима едва ли не болни в България и Борисов говореше за едни черни чували, в които ще реди труповете, за едни морги, за едни такива истории. Изобщо, на нас това ни е смешно, но аз имам доста познати, които тежко се стресираха от цялата тази история. И както виждате, нещата не се подобриха. След да. Всички тези приказки, нали, за тежки локдауни, изведнъж непосредствено преди изборите, което беше важно да се гласува, тогава изведнъж всички мерки паднаха. И изобщо и сега ми се струва, че те просто не са наясно какво правят. Те просто създават едно така изключително трудна обстановка. Да не говорим от чисто юридическа гледна точка, че това до голяма степен е нарушаване на чисто човешки права на хората. А крайният резултат, дали ще постигнат в края на краищата някакъв резултат и ще успеят да се преборят с пандемията, това за мен изглежда крайно съмнително. Благодаря ви за този отговор, тъй като днес това вълнува нашите зрители, но вашата поредица Завесите е доста интересна. Аз се притеснявам малко, че петата поредна книга е Завесата падна. Да не би да стигнем до тук, защото той прехода мисля, че продължава още. Ами знаете ли, първоначално заглавието на тая книга беше Зад завесата на завесите. Да. И аз смятах, че просто с нея ще обобщиме всичко, което написахме до сега и всичко, което се случи до сега последните 15-20 години. От издателството решиха да сменят заглавието, защото решиха да сложим край на поредицата и идеята беше, и аз наистина вярвах, че е така, че ако ние сме живели последните 15-20 години в един театър, и в който зад кулисите, кукловодите и сценаристите пишеха фактически нашето бъдеще. Изведнъж публиката вече разбра, това е идеята на тая книга, публиката вече разбра, че сме в театър, скочи от местата си, качи се на сцената, смъкна завесата, разруши кулисите. Всичко това ние го видяхме и на живо, нали? Защото хората излезаха на улицата и 150 дена демонстрираха. И аз лично смятах, като я написах тази книга, аз лично смятах, че сега вече, когато завесата е паднала, когато ние сме, хората са на сцената, когато и кулисите ги няма, и когато общо взето е ясно кои са били кукловодите и какво точно са целели с тези кукли, които изкарваха на сцената, имам предвид цари, имам предвид падаря, имам предвид шута, изведнъж обаче аз си дадох сметка и разбрах
че мафията е много-много по-силна, отколкото ние сме си представили, че тя в много по-голяма степен се е сляла с държавата, проникнала е до всички части на държавата, че борбата с нея ще бъде много дълга и много трудна. Ние го видяхме на няколко пъти, вече само последния месец. Първо видяхме какво се случи в футбола. Там има една мафия, тежка мафия. Тези дни бяхме свидетели на даже един конгрес, който дълго време ще се обсъжда. Мафията върна на власт Боби Михайлов, който преди година и половина си беше подал оставката. Това е случай, който е безпрецедентен в историята, може би, на европейския футбол. Изведнъж ни в клин, ни в ръкав, без да обяснява защо, без да обяснява как той се върна. Един конгрес, който до голяма степен беше корумпиран. Едни млади, достойни момчета, като Бербатов и двамата, които го подкрепят, изведнъж бяха прекарани, измамени и на сцената се върна този Борис Михайлов, който от него българския футбол нищо хубаво не видя. Същото видяхме и в енергетиката, че се случва последните няколко седмици. Един бесен танц на цените. Ние не знаем какво се случва, обаче цените върчат нагоре. И все още не знаем какво ще се случи. И не знаем докъде ще стигна цялата работа, но в началото на прехода, ако си спомняте всичките тези прекрасни приказки за ръката на пазара, която ще нормализира. Пазар, който ще регулира всичко. Да, който ще регулира всичко и цените ще падат и всичко. България, Швейцария на Балканите. Да, и всичко това изведнъж се оказа абсолютен мит, защото се оказа... Ние повярвахме на новите господари, тръгнахме с тях, но докъде ни доведоха? Именно. И сега, примерно, в енергетиката естествените монополи, това е най-смешното, естествените монополи настояват държавата да се намеси и да почне да регулира цените. И това за мен са... Докато преди една година говориха, че енергетиката, електроенергията трябва да е на свободния пазар. Да, те се бореха да има свободен пазар. Сега изведнъж се оказа, че свободния пазар не им е по вкуса. Сега искат държавна намеса, искат държавна на помощ. 150 големи фирми да купуват електроенергия от Козлодуй директно. Точно така. А в същност това, което сега в момента се случва, че свободният пазар изравни цените тук и там и те купуват ефтино от АЕЦ Козлодуй, от ефтената електроенергия и я продават скъпо на запад и тук цените растат непрекъснато. Същото го наблюдаваме и в строителния бранш. Добре, господин Тодоров, говорим си с вас само за цени и какво е станало. Ще ви цитирам една кратка новина, която дойде от Чехия. За да се справи с този проблем, чешкото правителство е взело решение, временно, разбира се, да премахне ДДС-то върху електроенергията и газа. Има начини, има безкрайни начини, твърде много начини да се оправя държавата с кризата. Само, че преди всичко това да се случи, трябва държавата да се върне в естественото си място. Нали беше лош стопанин? Да, тя беше лош стопанин и изведнъж се оказа, че лошия стопанин е добър стопанин и че тези, които дойдоха на негово място, се оказаха много по-лоши. Най-интересно е, че тези, които говориха, че държавата е лош стопанин, сега се обръщат към държавата да им помогне финансово. Именно. А същото го наблюдаваме и в строителния бранш. Значи хора, които са получавали милиарди от евросубсидиите, хората, които пред очите ни строяха зле, след това ремонтираха, след това правиха ремонти на ремонтите, които са получавали авансово пари за години напред, в чието бездънни джобове са потънали някъде над 10 милиарда от европейските, от еврофондовете. Сега изведнъж и те са на улицата. За мен всичко това означава, че мафията съвсем не е толкова лесно да бъде отстранена, че мафията се... знаете ли, има една в България, една абсолютно погрешно според мен е схващане, че проблем е в
проблема е по вертикала, че ако ние махнеме, примерно, Борисов отгоре, махнеме Доган отгоре, махнеме Пеевски отгоре и всичко ще се оправи. Според мен проблема е, че в по-хоризонтала мафията е завладяла почти всички важни пунктове и общо взето тя командва парада и до сега. И затова мен ми се обаждат много често, може би през ден, да, през два мои читатели, които казват, пиши още. Викам, аз вече го наситих пазара, казах каквото имаше да се казва. Не, пиши непременно, защото те нещата очевидно продължават. И нещата... Ама той, вие в вашата книга пишете, че всеки процес има начало и край. Но кога ще бъде края на това, за което говорим? Ами, края според мен ще стане тогава, когато всички разбереме, че ние сме тези, които трябва да преборим мафията. Това няма да го направят нито американците, нито ще го направи Европейския съюз, нито ще го направят тук някакви приказни герои, като Бойко Борисов, или като Царя, или като Слави Трифонов, или дори като тия две момчета сега, които идват... на бял кон да управляват държавата. Няма те да го оправят. Ние всички трябва да можем да оправим нещата и затова е важно как мислиме, как действаме, как приказваме, как гласуваме, как работим. Защото всичко си зависи от нас. Когато го разберем, тогава ще си оправим и държавата. Аз не можах да разбера как така изведнъж стана, че президента Радев се позиционира като лице на протестите. Ами вижте, някой трябваше да се позиционира там. Сега също имам своите забележки към Радев, но при Радев има едно нещо, което е категорично. Значи на времето един така много тачен политолог казваше за Бойко Борисов, че той не е дошъл нито отляво, нито отдясно, той е дошъл отдолу от недрата на народа. Да. Той не дойде отдолу от недрата на народа, той дойде отдолу, обаче дойде от подземието на мафията. Оттам дойде Бойко Борисов. За разлика от него, президента дойде отгоре, от небето. Там в небето просто не са успели да го корумпират. И слава Богу, поне един категорично на този етап корумпиран човек нямаме, имаме. Затова той стана лице на протеста. Разбира се, мен безкрайно ме смущава първо неговите съветници, хората, които са около него и за които се разбраха доста. В тази връзка, кога ще изтекат черните времена на България? Ами... Според вас? Според мен няма да е по-рано от между 5 и 10 години. Следващите 5 и 10 години ще бъдат годините, в които ние ще се опитаме с общи усилия да изчистиме България. Да изчистиме България, защото в този си вид, България просто няма бъдеще. Иначе, ако ние продължаваме да даваме на едно 200-250 семейства на практика да живеят на гърба на всичките останали и да се възползват от всичките блага, които останалите правиме, то България ще продължи да крета. Като казвам мафия, то е много интересна етимологията на думата. Мафия означава мафия. Това е моята работа на италиански. Mm-hmm. И тя е възникнала като така нещо, като доброволни отряди, които са охранявали селяните, които са ходили на работа от разбойниците. Обаче тези самите охранители след това станали разбойници и те започнали да живеят на гърба на селяните. Има в България един кръг от хора, не малък, нали ви казвам, 200-250 семейства или 758 души са ги преброили, които живеят на гърба на всички останали. Така. Това е мафията. Когато ние успеем да ги отстраниме от ключовите постове в държавата, които заемат, но не само горе, не само министри, не само министър-председател, а от всичките ключове постове, на които те са наснели, България ще тръгне напред.
Ами така е, но ето, например, както и вие отбелязвате във вашата книга, пета поред, държа да кажа, от поредицата Завесите, Завесата падна, вие казвате нещо много интересно. Бедността не е порок за онези, които получават над 10 000, 100 000 и така нагоре. Еми, така е. Така е. За съжаление, бедността не е порок, но за всеобща изненада, изведнъж бедността се превърна в основен проблем на държавата. Фактически в момента основният проблем на държавата, той е световен проблем, разбира се, е това страхотно разделение, това страхотно разтваряне на ножицата между много богати и бедни хора. На практика много богати хора са около 5% от българите, останалите 95%, айде 15% сигурно процента има средна класа, и останалите 80% са бедни хора. Разбира се, че от гледна точка на тия 5% не изглежда, че бедността е порок. От гледна точка на 80% обаче нещата изглеждат. Това го каза и Тодор Живков в едно интервю, което направих с него малко преди да почине, мисля година преди това, че ще дойде време, в което 5% в страната ще живеят, както вие казахте, царски, а другите 95% ще страдат и ще мизерстват. Така, Тодор Живков имаше много, много трески за дялане и доста бели направи, но той беше държавник. И Тодор Живков, Тодор Живков го интересуваше народа. За разлика от тези, които сега са на власт, той наистина се интересуваше от хората. Аз имам една интересна история, която е лична, но която може да ви се стори забавна. Баща ми беше министър-председател. Станко Тодоров, нека да го споменем. Да. Така. Човека, който ходеше пеша на работа. И един ден той се върна от едно заседание на Политбюро и беше така много крайно изненадан. И го питахме какво се е случило, и той каза, аз му показах на Тодор Живков народостопанския план. Нали помните, че там се правиха едни петилетки и народостопански планове. И тогава нещо много интересно ми каза баща ми. Той каза, Тодор Живков го прегледа този план и каза, Станко, много малко лук сте засели, много малко сте предвидели лук да се сее. Ами, баща ми казва, лук, какво значи? Там има 10 000 позиции, някакъв лук, нали, кой толкова се интересува от някакъв лук. И тогава Тодор Живков му казал, лука е много важен, с него бедните хора си правят за пръшката. Значи, той от позицията неговата се вълнуваше от това какво се случва с... Мислите ли, че в момента, да кажем, Бойко Борисов се вълнува от това какво си мислят бедните хора? Той нали казва, че като малък е ял мифили и смаз, сял е картофи. Да, тогава да, но сега вече не. Вие в преди известно време, в много време, преди няколко години, така като се подготвях за предаването, сте казали, че по времето на царя политиката е умряла. Ами да, смятам, че това се случи. Аз затова общо взето прехода на България го разделям на две части. До царя и след царя. Значи, когато царя се върна в България, основната роля, която той изигра, беше да убие политическото. Значи, политическото, говоря уж с приказки, нали, да намали противопоставянето, но той маргинализира лявото и дясното за сметка на един огромен център, огромен аполитичен център, който огромен аполитичен център много трудно може да бъде преодолян, и в който не се говори за политика. Там се говори чист популизъм. И затова е толкова трудно да бъде съборен Бойко Борисов, и затова още има 600 000 души, които бетонно гласуват за него, каквото и да се случи. Кюлчета, мючета, пиштови, миштови, черепи, мерепи, каквото и да се случи, те гласуват бетонно за него, защото това е аполитичен център, който го залъгват с чисто популистски обещания и приказки. Добре. Ясно, че прехода няма да приключи скоро, както вие казвате, но
Аз мисля, че след като пада завесата, спектакъла приключва. Обаче дали някой прекрасен ден ще се поклонят и кукловодите, които ръководят този спектакъл пред публиката? Ами кукловодите, според мен, не би следвало да се покланят толкова пред публиката, да се появят, да. А по-скоро пред Темида. Мисля, да, че там е мястото, където би трябвало да се поклонят. Или по-добре да поискат прошка. Да. А, и мисля, че тогава ще приключи нашия преход, когато всички тези, които са виновни за дереджето на България сега, получат заслуженото. И това не е реваншизъм, това не е желание. Да, това е желание да в държавата да се установят правила. Правила, които ще важат за всички нас. Не правила, които сега в момента си действат бетонно, но действат за 85%. За останалите 10% ту действат, за ту не действат, а за 5% за които си говорихме, тези, които 200-те семейства, които на практика управляват България, за тях тези правила изобщо не действат. Един, не знам дали ще го формулирам правилно, защото си мислих, докато вие говорите, по какво се различават двете Българии преди 10 ноември и след това до ден днешен? Ами, аз съм мислил много... Живял сте и в двете епохи. Много съм мислил по тези въпроси. Имаше предимство едната България, има предимство и другата България. Значи, предимството на онази България беше, че никой не можеше да падне зад борда. Значи, при нас, аз живея на граф Игнатиев, аз живея на ПП на София. При нас, точно под Булгартабак, бившата сграда на Булгартабак, от 7-8 месеца си живеят двама души, мъж и жена, си живеят на улицата с едни отдела. Около нас имат поне едно 200 души, които просят под различна форма, и още 2-3 групи клошари. Значи това в онази България не можеше да се случи. Това в онази България толкова бедни хора нямаше. Не можеше да има хора, които да изпаднат под екзистенц минимума. И в онази България от много по-голяма степен имаше равенство между хората. Там ножицата между много богатите и много бедните не беше толкова голяма. Аз съм го казвал и друг път. Заплатата на баща ми като министър-председател беше 2000 лева. Минималната работна заплата беше 100 лева, някъде 150, да кажем. Значи 10 пъти беше разликата. Сега си представете колко е разликата примерно между тези там... Клошари и черепа, да кажем, който има 31 милиард. Добре, завесата падна, но ще отворите пак, нали? Да. Благодаря ви. Ще ви поканя да поговорим по-подробно за цялата поредица. Благодаря ви, господин Тодоров. Калин Тодоров бе гост в днешното издание на предаването. Представихме и неговата последна книга от поредицата «Завеси». Завесата падна. Сега обаче ние отваряме за рекламния блок.